Добър вечер на всички. Днес е 7 март 2018 година. Започваме уебинара от програмата Forex Profit с Ангел Стефанов. Ниво 1 ще направим преглед по търговските стратегии Хаос Грит и Хаос Фибо Авигатор. Забавянето, защото TeamViewer и Facebook се карат и не може да се публикуват линкове. Така че търсим альтернативни методи за публикуване на координатите на тези вебинари. Както и да е. Нека да започнем по същество. Първо ще направим преглед на търговската стратегия Хаос Грит. Ще видим как са се движили нещата през последните няколко дни. Ето тук, където записваме резултатите в февруари, останало само мъничко. Добавим и след това минаваме на март. При еврото последния запис от 27 февруари 0 пипса. Да видим тези резултати. Тук дали не са се променили нещо или дали не сме сгрешили. От 27, ето от тук, за малко е взета тази сделка. Сега може и да не е взета при някой от вас, но аз записвам, че е взета и отишла на минус. Тук тази отишла на плюс. Ето от тук нататък. Така че на 27 имаме общо 0. На 28-ми покупка няма. Продажбата се отворила и така и тук някъде е завършила на плюс 40. Така и записваме на 20-ми плюс 40. Добре. За сега рекорд имаме този месец от 3-те години, откакто търгуваме стратегията. Да видим за март вече как тръгват нещата. Тук ще е минус. Ето това не е могло да достигне. Имаме минус на 1 март от продажбата. От покупката пък имаме плюс. И общо резултата става 0. Така че ето тук на 1 март записваме 0. Така, после какво имаме? На втори продажба няма. Покупката е плюс. Плюс е ето тук. Сега това е върна. Така че на втори имаме 40. На 3 март продажба няма. А това вече защото е понеделник, а покупка също няма. Просто няма. Нищо записваме, че на 5 март няма нищо. Така. И на 6 вчера продажба няма. Покупката е един силен плюс. Без условен плюс. 6. Доста добре. Бих казал, днес какво става? Днес продажбата вече е отворена, покупка все още няма. Ще видим. А, има покупка. Покупка има, тя вече може би е на загуба. Да. Добре, имаме вече на загуба. Тук сега да видим продажбата, да ви ще изкара. Това ще го видим следващата седмица. Минаваме на Австралия.
Австралия. Така да се отбележим първо къде е 10 часа. И да видим последно за Австралия. Смисъл, ето тук на 27, 40 пипса, ето 27. От продажбата са 40, покупка няма. Така да ви няма да е по-удобно. На 28 продажбата е плюс 40, което е добре, а покупката е минус 40, което не е чак толкова добре. Общо прави 0, така и записваме на 28. Добре. След това минаваме вече на месец март. Продажбата е загуба. Защото е било ето така. Покупка има ли? Има покупка. Чакайте само да първо да сложа тук, че продажбата е загуба. А покупката тя е така, нали? Сделката е била от това ниво, отворила се, върнала е сериозно и ето тук сега може би този стоп е издържал. Точно 40 пипса е. Но е достигнала тази. Сега ще пише минус. Просто за да не си играем по ръбовете и да не каже някой, че има го нещата, ще пишем по-лошите резултати. Така че на 1 март започваме при Австралия с една двойна загуба. Веднага след първи идва втори. Тук тази сделка на покупка няма. Тук продажбата, мисля, че е загуба, да. Имаме на втори минус 40. На пети отиваме. Продажбата е минус. Австралия се чудеше тук последните дни какво да прави. Обикновено така става, но покупката е плюс. И така, тук е отворена сделката, след това плюс, значи на 5 записваме 0. На 6, за съжаление, продажбата би трябвало да се отворила. Сега знаете, че тук има едно отстояние, което, нали, съхранило да се отваря сделка. При повечето от вас предполагам, но аз ще запиша, че все едно сделка се отворила и тук е станал минус. А от покупката имаме плюс. Така че отново пишем 0. На 6. Днес на 7 какво? Все още нямаме продажба. Би трябвало, може би имаме покупка. Да, имаме. Има пак отстояние, което тук, нали, разстоянието е по-малко от един пипс, но нека да кажем, че покупката се отворила. Айде ще го видим. Това така е, че другия път. Сега няма какво да губаме. Минаваме на японската иена, която отново в 10 часа ще поставяме сделки по нея. Както знаете, имаме така едни 5 дни всъщност. Не са 7 дни, те са 5, защото 5 работни дни работим ние в седмицата. Понякога не работим и толкова, защото пропускаме, но... така и да видим. При ената последно сме писали на 27,50. Да видим дали е точно така. Ето тук от покупката имаме 50, продажба няма. Така че коректно записано. На 28 покупка няма. Продажбата изкарала е, изкарала е, защото тук не е успяла да ви направи минус, тук е направила плюс. Така че яната до тук е добре. На 28 е ни 50 пипс още и тук става наистина много, много голям резултат за месец февруари. Това е гигантски резултат. Средният резултат по тази стратегия е около 200 пипса. Тук имаме 840, т.е. колко? 4, над 4 пъти повече, почти 4 пъти и половина повече.
По-голям резултат до сега в историята не сме имали, от колко там, около 2-3 години търгуваме по тази стратегия и всеки месец си правим такива прегледи на резултатите, но повече от това не сме. Ето тук има 860. 860, значи добре, все пак не е рекорд. Аз си мисля, че е рекорд. Но все пак от 2, колко е това? 2016 година, април месец, за последните 2 години това е рекорд. Добре, рекорд или не, добър е резултата. Да се поздравим и които имат вече и субстанциални резултати, трябва да почерпят. Така. Минаваме на 1 март, където приемата, покупката е дала загуба, а продажбата е дала печалба, което прави общо 0. След това идва 2 март, където покупката не се е отворила. Да. Продажбата се е отворила и за малко не е достигнала. Малко. Много, това е положението. Минус 50 ще запишем за 2 март. Тук продажба няма, покупката е плюс. Така че на 5 март имаме на 6 вчера покупка няма. Продажба има. Така, ето по тази опашчица. И тук е дала много добре. И тук е отворила, върнала е сериозно, но стопа не е достигнат. А тук е профит е достигнат и имаме 50 пипса на 6. Добре. Да си излязахме за месеца на плюс 10 до момента. Тук днес какво? Днес покупката току-що е отворена, ми се струва. Продажбата не е отворена. Добре. Ами това е. Това е по тая работа тук. Сега този месец сме на 10 пипса, но не губете надежда. Ето вижте тук на предишния месец, в началото първите 10 дни сме били на минус 40, а преди това е повече минус, но след това пък завършваме добър плюс. Така е тази стратегия. Надявам се, че сте търгували през миналия месец и сте взели тази добра печалба. Така, след секунди минаваме на другата стратегия от програмата, която се казва Хаус Фибулит.